Здравейте, хора! Аз съм The Unit и днес ще ви говоря за на какви игри ще снимам и кои дни ще снимам. Значи, започвам да снимам от утре. От утре чак до 4 декември. Защото все пак започвам училище. Аз съм на 13 години и реших да започна да стримвам, защото искам да изкарвам някакви пари и да правя различни клипове и искам да стана известен. И игрите, на които ще снимам, ще са Майнкрафт. За сега само на Майнкрафт ще снимам и на League of Legends, защото все пак нямам други игри и компютъра ми е много слаб и да. И както винаги ще го правя. С тия пари, които искам да изкарам от YouTube, искам да си поправя компютъра, да го направя по-мощен и такива. Той иначе и сега не е мощен, но просто не мога да побере толкова много игри. И да. Значи, Майнкрафт ще снимам с приятели, по-скоро с един приятел, с още един приятел. Да, много ще са. Ето виждате тук и койот. И да, това вече всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесвайте и се абонирайте за мен. Чао!